кажи да, ти ли си виновен? Еми тогава, кажи каква е истината. Защото те ще я кажат и тогава ще съжаляваш. Кажи я да, защо, кой те удари? Щупен ли ти е крака? Добре, да кажи къде стана този бой? Кажи, бе, сега му е времето, бе. Все едно, че си виновен за това, което е станало. Били пържолата ли те удари? Кажи, той ли те удари? Той не е способен да бие. Не е способен да се бие. Той е добър човек. Кажи, де. Добре, свали го, айде. Няма да... Е, друга посока. Той не е за кръка виновен. А за кой? Той дойде долу в магазин и не ме се бой с бухалка, не за кръка. А, не за кръка. Не за кръка. За една записващото устройство с баща му, той вече покоен, за една записващото устройство. Полицайто нека да видят боя, защото ме нападна вътре с бухалки, ме прибил в магазина Гринка Тревски Рибарски, къде си ме виждава. Да. И вече около 6-7 месеца той не връща записващи. Така и полицията върши. Кръка кой ти щупи? Кръка вече не знам, вече от тъмното е здраво, не знам сега откъде. Точно кога и за какво се случи всичко това? И той аз стоях долу в магазина. Какво? Стоях в магазина долу. Да? И го отварям, там имам куче, храним го, пием кафе. Mm-hmm. И той влезна с бухалка, удари целия кръвище въпри. Аз... Да, имаш белези. То вътре камери. А защо те би? Ми защото нещо му е текнал, куче му било ял му пречил, нещо си измисли. В ресторанта, пречи му куче. Не в ресторанта, той в до нашия магазин, Рибарския. Живее. Той живее в пицерията си. Да. Идва в наш магазин, който е на жената собствена, с една друга жена. Ага. Аз съм там, отварям, храним куче, поддържам магазина. Той идва вътре в магазина, мина на се побой с бухалка. Защо? Защото трябва да се махнем, стърчим на табличе, той просто се махне. Улажи, че подписки се бирал, което е и верно и не е. Просто... Ама с какво му пречи? Нищо, просто даде и баща му беше отвънка и гледаше се целия бой. Той сега е покоен. Аз изгнах целият кръвник, какво направи сина ти? В този момент си потърсвам помощ. Викам собственичката, жената на магазина, да дойде и кажем какво е направил. В този момент той с баща му тича и скупва записващите устройства на магазина, да не види побоя. Баща... Ага. Той почва това да взима, баща му... А нямаш ли свидетел? Камерите всичко е свидетели, аз бях травища. А не, отделно лично, хора. Ими не, той баща му гледаше и там, тая къде е. И добре, коя е причината той да дойде с бухалка да те бие? Не знам, били го пристрабили ръцете, трябвало леко да направи пеля. Аз така ли казах? Навел, решах, така и а какво ти говори докато те бие? Не знам, нещо му било причило, нещо се е имало там, като там няма музика, това е магазин, който е затворен вече на работи, се е имало музика, аз се знам какви музики. Там храниме куче. А той не може да спи, защото там има музика. Да, от неговия ресторант лично се спи, там аз не спим, там аз стоим до обед, там си тръгваме сега. Ти си охрана на този магазин? Не, поддържам, ги имаме куче, защото беше ограбван. Да. Сега вече не е магазин и просто отивам да нахраним кучето, имаме цветя, има много работа. А добре, ти подаде ли жалба в... Жалбата вече 7 месеца полицията работа. А имаш ли свидетели, които да потвърдят, че той е направил това? Всички видеха, да, кмета бивши на Джерман, той е виден, но сега не иска да каже явно. Какво името? Е, Уилко ли, Уилко, бившия стар кмет, той куца на Джерман. Той е всичко видя, даже вика, ако съм като тебе, аз съм че това ще напред. Повръщам се втори път, минала се втори път от тести си, аз се свалих, целия бех мазал. Исках да му посегам, защото знам, че нещо беше поръчково. Собственика на пицерията ли е това? Собственика на пицерията. Как се казваше тази пицерия? Наполи. Асен Митов се казва. Асен Иванов Митов. И той има бухалка. Той и може да прави това. Направи го. Там още не съм върнали записващите. А имаш ли адвокат? Значи не, аз съм писал до прокурорката три възражения. Никакъв отговор. Върна ми, че той отрича. Поя и не ме. И как беше твоето име? Валентин се казвам. Валентин. Да, Иванов се казвам. Да. Това нанесе побоя от него. Вече сега сдобрихте ли се? Какво се здобраме? То ми на нас е по-звека от ушето ми кръскаше. Да, виждам, че имаше големи белези. Ма имаше много работа, то беше зле, то имаше кръв умъгът. А имаш ли медицинско? Всичко, дискове, всичко е дадено на прокуратура, то още нищо ми връща. Дори не ни връщат самата полиция, не ни връща... А кой наблюдаващия прокурор? Да. Чакай сега как ти беше името. Да. Аз вече, що съм се дадал, сега вече е отделно кръв. Добре. А кръкът ти кой го щупи? Не, кръка вече друг. Че се разбера на там вече с кръка. Имаш друг инцидент? Не се знае дали не е свързан с това, че ще го добавим после това вече. Добре. За това ще го добавим после. Пожелавам ти успехи, значи... и да но се избавиш и да получиш справедливост, ако казваш истината. Но щом като не е прекратено до съдебното производство. До съдебното е прекратено, аз писах ти. А, прекратено е? Еми, може разговора с куковете, къде не преди. Прекратено ли? За леката лесния, за себе си, веднага прекратено.
прокурорката така. Не, значи няма престъпление. Не, няма, той да върне записващо устройство. Те всичко гледат. Те, защо ги взима и обработване се ги върне, да ги скрие, да ги строши. Полицията ги замака, за че ги била замала, обаче така не ги даде твърд. Ги замали се ги. Вижте коя. Добре. Той го струши стъклата, по моя така с ръцете, два присъра важен. Аз не съм отреагирал със съна цел, защото знах, че нещо поръчка. Презна, аз си решавах да стоя, се пия кафе. Ти тук не отигаш джаба, ти каква джаба, който ти джаба, ти къде живееш, каква джаба, бе? Но при са просто там гонят гарес нещо, без което искат явно да вземат нещо, интерес гонят. И аз поне казах, че ще отварям такава някаква къща като антикварна, за виден, аз не трябва съм на този път и веднага почна. Адреса на този магазин къде е? Улица Иван Рилски, 67. Мерси. Това отлучам, това гринката Левски. Добре, нещо друго искаш ли да кажеш? Ми изразнах и казах на баща му, бойваре, не съм искал да гледаш, но ме присвети, но не вече е по-кладър. Е, това е.